Здравейте хора, днеска няма да правя, например, някакъв геймплей клип. Аз играя някои игри. Залете. Ще ви благодаря за почти 100 абоната. Сега са 98. Надявам се да ги достигнем. И благодаря за 1431 показвания. За някои 100 абоната са малко, но за мен са много. И така, още път благодаря. И да, за 120 абоната мисля да направя една томбола в България с фулка и няколко лега. Още сега да кажа. И да, още един път хора, благодаря много. И да, това беше от мен. Чао!